Здравейте хора, аз съм Теодора Гайдажиева от Явлена, Пловдив. Днес ви отвеждам в район Северен, или по-познат на всички нас като Каршияка. Разположен северно от река Марица, място с богата история, което не спира да се развива и до днес. Широки булеварди, които осигуряват лесен достъп до центърът на град Пловдив. В Явлена разполагаме с няколко отлични предложения в района, но днес искам да ви покажа един конкретен имот. Сградата разполага с малко на брой апартаменти, гаранция за спокойствие и добра съседска среда. Елегантен апартамент с хол и кухненски бокс, две светли и уютни спални и баня с тоалетна. Предлагаме ви този слънчев тристаен апартамент на тиха и спокойна локация в квартал Каршияка.